Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Традиционно денят започва с новини. Ето по-важното от изминалите часове накратко. 11 души пострадаха, след като автобус с българска регистрация се преобърна на пътя в близост до турския град Каваклы в област Къркларели. Инцидентът е станал на 50 км преди българо-турската граница. Автобусът е пътувал от Истанбул за Добрич. Според турските медии, шофьорът е загубил контрол и се е блъснал в дърво. Всички 11 души са откарани в болница. На място са били изпратени екипи на медицинската помощ, полицията и пожарната. След катастрофата са пристигнали също така областният управител, кмета на общината и директора на полицията, уточнява Анадолската агенция. Стефан Димитров остава на поста външен министър. Това стана ясно от думите на служебния премиер Димитър Главчев в интервю за предаването Панорама. По-рано през деня Главчев се срещна с президента, но разговорите приключиха без резултат. След срещата Даниел Митов отказа предложението да заеме поста външен министър, а Димитър Главчев потвърди пред БНТ, че няма план Б. Стефан Димитров остава служебен министър на външните работи, а премиерът Димитър Главчев обяви в предаването Панорама, че няма намерение да предлага нов кандидат за поста след оттеглянето на Даниел Митов. Даниел Митов беше моята кандидатура. Той реши да се съобрази с президента, както съм запознат с неговите мотиви. Изтъкна всъщност и защо се оттегля. Даже излишно да коментираме, той е написал какви са причините, но аз нямам откъде да търся нов кандидат. Главчев обясни, че причината за смяна на земеделския министър е по-различна от тази за решението му да предложи нов външен министър. При Кирил Вътев по-скоро ставало дума за взаимно съгласие. Още при първия ни разговор министър Вътев каза, че има колебания дали да поеме, тъй като има сериозни забележки към работата на някой от заместник министрите действащите, които на всичкото отгоре той ми каза, че той си ги е довел, така ако мога да използвам този израз. Служебният премиер смята, че МВР ще бъде безпристрастно начело с Калин Стоянов. Провел съм с него доста задълбочен разговор, а също чух какво каза втората политическа сила. Имах своите колебания, но след разговор с него мисля, че те изчезнаха. Допълнително натежа всъщност и това, което се случи с професионалния ръководител на Министерство на вътрешните работи, а именно главния секретар. За мен беше изключителен риск, щеше да бъде изключителен риск, ако след професионалното ръководство аз смена и политическото. Що се отнася до задачите на служебното правителство, според служебния премиер, решенията, които зависят от изпълнителната власт, не бива да бъдат отлагани. Сред тях са тези, които са свързани с европейския път на България. А най-важното, което предстои, е провеждането на честни избори. Очаква се днес в атомната електроцентрала Козлодуй да пристигне първата доставка на ядрено гориво от Уестингхаус, предназначено за пети блок на централата. Там ще бъде и министърът на енергетиката. Камерата на представителите на Конгреса на Съединените щати прокара законодателен пакет на стойност 95 милиарда долара, който включва помощ за Украина, Израел и Тихоокеанския регион. Пакетът беше внесен за гласуване с широка двупартийна подкрепа, преодолявайки твърдата съпротива на част от републиканската партия, която блокира в продължение на месеци отпускането на помощ за Украина. 316 конгресмени гласуваха за, срещу 94-ма против. Освен помощ за съюзниците на Съединените щати, пакетът включва разпоредба за прехвърляне на замразени руски активи в Украина, както и налагането на санкции, насочени срещу палестинската въоръжена групировка Хамас и Иран. Очаква се гласуването на законопроектите да бъде тази вечер, следва одобрение от Сената. От Белия дом вече обещаха, веднага след като мине гласуването, да бъде изпратена помощта към Украина. Включихме и законопроект за употреба на активите на корумпираните руски олигарси, за да се помогне за отбраната на Украина. Въведохме и концепцията за отпускане на заем в частта за помощ на украинското правителство, а не парите да са подарък. Включихме наистина важни санкции срещу Русия, Китай и Иран, които са новата ос на злото.
Ясни сме още от октомври, когато предложихме първоначалния вариант на законопроекта. Колко критично важна е тази помощ за Украйна и смелия украински народ, който се бие в защита на демокрацията и тяхната свобода. Гласуването е критично важно, защото те губят на бойното поле заради бездействието на Конгреса. Президента ще подпише незабавно закона. Стотици младежи демонстрираха в грузинската столица Тбилиси в подкрепа на европейската интеграция на страната. Протестите в Грузия започнаха по-рано тази седмица и не стихват. Поводът е намерението на управляващата партия да прокара закон за чуждестранните агенти, насочен срещу външното влияние в бившата Съветска република. Прозападната опозиция твърди, че текста е копие на руски закон, позволил на Кремъл да задуши опозицията. В сряда спорният нормативен акт беше приет от грузинския парламент на първо четене. Вчера Европейската комисия предупреди, че законът може да сложи край на надеждите за присъединяването на Грузия към Европейския съюз. Поредна акция за събиране на пластмасови капачки организира сдружението Аз вярвам и помагам в 30 града в страната днес. Във Варна кампанията започва в 9 часа пред катедралния храм. Със събраните средства ще бъде купена детска линейка и медицинска апаратура за две варненски болници. Повече за тази благотворителна кауза ще научим сега от Татяна Кисьова, която включваме на живо от Варна. Добро утро, Таня! Добро утро! При мен е Владислав Николов, организатор на кампанията от 9 години насам тук във Варна и две доброволки, Вяра и Калояна, които нямат търпение кампанията да започне в 9. Кое е особеното тази година? Особеното тази година, че очакваме всички от 9 до 2 часа тук. Ние от кампания Аз вярвам и помагам, която сме първата в България в помощ на недоносените бебета. Ви очакваме. Има огромна LED екран стена, която ще показва какво се случва реално с сортирането на капачките. В 9 часа митрополита ще открие. Очакваме наистина много неща. Който не се е запознал с информацията, може да влезе в интернет сайта ни www.azvyarvamipomagam.bg да научи цялата информация. Тази година искаме да закупим възможно повече неща, като сме се насочили да съберем 1 милион лева и по този начин България да бъде много по-различна. Какво искате да купите с този милион лева? Ами ние в момента искаме да си довършим предната кауза, да вземем още една неонатална линейка. Искаме да купим нова апаратура за детска хирургия и заедно с това имаме нови амбиции за нови каузи, които да бъдат в помощ на цяла България и във всички градове. Влади, основните правила при капачките и монетите. Много важно нещо. Капачките моля да бъдат предавани в турби, чували или кашони, но не и в туби. Ако събирате в туби, разрежете тубата, прехвърлете я в турба и я донесете. Другото нещо, стотинките не е необходимо да бъдат в различни номинални стойности, по една стотинка, две стотинки или пет стотинки. Всичките заедно, един лев, два лева, всичко заедно, след това фирмата, която ги сортира и ни ги обработва, тя ще си го направи това нещо, няма нужда вие да го правите. Имаме базар, ключодържатели, вода с кауза, солети с кауза, какви ли не неща, всички, които искат, могат да дойдат тук от 9 до 2 часа. Надявам се всичко да бъде наистина добре и с нас. Влади, въпрос сериозен. От вчера насам най-често задавания въпрос в Варна е ще вали ли? Да, но това няма да ни спре, така че ние сме тук на площада пред катедралата. Очаквам всички сме готови и очакваме наистина да направим нови рекорди, поне 20 тона капачки, така че нека да дойдем заедно. 20 тона капачки и стотинки очакват и доброволките Вяра и Калояна, които били едни от най-големите специалисти тук като доброволци. Момичета, вие защо решихте да се включите като доброволци? Али искахме да помогнем на децата. Да. Вие какво точно правите, когато хората носят стотинки, да кажем? Ами, разкъсваме торбата и тогава слагаме стотинките, защото ти бориш с торбата и... Вие живеете, съседки сте, донесоха ли ви днес от квартала много капачки и монети? Да. Добре, благодаря ви, Влади. Пожелаваме успех, 20 тона капачки във Варна. Поне. Така че, моля ви, Аз вярвам и помагам, очакваме ви. Ете, прекрасни момичета, за поредна година са наши доброволки. Така че има шанс, България ще бъде различна. Благодаря ви за това включване. Отваряме една скоба. Още 50 града в страната са с подобна акция. Тяхната организация и организатори са различни. Не са част от Аз вярвам и помагам, но това няма значение. Включете се. Благодаря ви за този пример от Варна на живо Татяна Кисьова с пример за една добре позната кампания за събиране на капачки. Да се разделим с нещо любопитно. В испанския град Малага беше открита изложба, посветена на историята на жените. Експозицията от фотографии, заглавена женственост, е на перуанката Мария Ача Кочер.
Изложбата проследява жените в дълга епоха, от създаването на фотографията до днес. Снимки са жени в различни роли, в традиционна или пък в модерна среда, жени, които не се съобразяват с каноните на съвремието. Изложбата е подредена в културния център на Малага и ще продължи до 19 юли. Още теми и новини в развитие ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. А какво ще бъде времето у нас в почивните дни? При нас вече е Павлета Терзийска. Ще видим обаче веднага след рекламите по БНТ 1. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.